Добре дошли в канала на Симеон Стоянов, а именно моят канал. Майко, от колко време исках да го направя това нещо, да създам YouTube канал. И най-накрая времето настъпи. Тук съм си направил няколко точки, в които ще поговоря в това видео, което е първото видео, което някога ще създам. И за мен то е супер важно, понеже тук ще кажа много неща, като например с какви пари разполагам, къде се намирам, ще ви покажа къде живея, с какво се занимавам и абсолютно тези всички неща, които може би ме интересуват, може би не ме интересуват. Накратко за мен, на 19 години съм, роден съм на 25 септември 2006 година. Израснал съм в село Айдимер, по-точно в квартал Теленки. Накратко за моето семейство, баща ми ще ви разкажа какво работят и така нататък, защото ми е много важно да се разберат нещата още от първото видео, преди да стигна там, където искам да стигна. Баща ми работи на бензиностанция, отделно е запарчик. Майка ми работи в община в Силистра, отделно занимава с животни. Казвам ви ги тези неща поради причината, че да не си мислите, че съм син на президента или на не знам с какво смисъл, напълно нормално семейство сме си. В случая нашите са разведени, не бих казал семейство със сигурност. Относно семейството ми това, за брат ми, не знам какво да кажа, освен че той е малко по-тъй лудата глава в родата, където всички лоши неща се случват при него. Следващото нещо, за което искам да си говорим е къде живях до преди 3 месеца. 3 месеца или може би нещо такова. Когато завърших 12 клас, исках да се изместя във Варна. За да бъда сам, струваше ми се готин града и всичките тези работи като цяло, пък и от бизнес гледна точка беше по-добър град. Тогава бях с партньор. Развивахме дигитална агенция, Мишо, ако гледаш този клип, брато, поздрави. И се наложи да запиша университет. Въпреки че аз съм от хората, които изобщо не харесват университет. Няма нищо лошо в него, но просто съм бил покрай такива хора, които са имали ненормални, брутални успехи и са нямали дори завършен 12 клас, нито висше, нито нищо. Или дори да са имали завършен 12 клас и до там. В смисъл, това какво образование имаш, не те определя ти какъв човек ще бъдеш, колко успешен ще бъдеш и абсолютно всички тези неща. Така записах университета в Военноморското. Причината беше, че исках да бъда на общежитие. Мисля, че те се казваше. Или както и да е. Защото да бъде максимално ефтин. Сметки и така нататък. Началният ми живот да бъде супер ефтин, пък и тогава като учих нашите щяха да ми оправят нещо. Да ми оправят смисъл в случая. Ще да бъде по-лесно като цяло. Докато ако бях на квартира, ще да бъде доста по-скъпо. И какво стана в крайна сметка? Не ме приеха в общежитие. Бях на 150-то място. Ако трябва да съм честен, наистина не ми пука. Буквално не ми пука. Ако някой сега ще каже, примерно, да беше чут някакви такива. Аз буквално 12 клас почти не ходих на училище. Ама изобщо. Той беше годината, в която бях най-слаб ученик от всичките ми, от които са в гимназия и т.н. И така не ме приеха. Следователно трябваше да отида на квартира. Търсих квартира, нашите също търсиха, намерихме квартира. Започнах университет. И дойде деня, в който ни извикаха. Това беше, мисля, че 13 или 14 септември, деня преди първи учебен ден, нещо такова беше. Отидох там и започнах да говоря там някакви работи и си казах, човек, ти какво правиш така? Буквално аз какво правя там?
В смисъл, аз не искам да живея техния живот. Аз не искам да вземам пример от тях. Аз нищо не искам. Те нямат живота, който аз искам да имам. Не са хората, които аз искам да вземам пример и да бъда като тях. Следователно, аз нямам работа там. И си казах, няма как да стане. Ама няма как да се случат нещата. Майка ми преди това ми беше казала, само посмей да се отпишеш и направо се отрека от тебе. Естествено, не се случи нещо. С баща ми на същия ден проведохме един разговор 30-40 минути, в който буквално аз му казах, че аз няма да уча каквото и да стане. Той ми каза, ти си преценяваш, майка ми, задължително трябва да учиш, трябва да и не знам си какво, не знам си защо. Буквално бейсик начина, който те си мислят да успееш. Висше образование, работа от 9 до 5, което няма нищо лошо, но аз не искам да съм този човек и не искам да живея този начин на живота. И тогава казах на баща ми, виж се, аз няма да ходя, няма да уча, предполагам, знаеш, че аз в момента вземам по-трудното решение. Решението, че аз ще трябва да се намеря работа, да се издържам напълно сам и да видя как работи света, когато си напълно сам и няма кой да ти помага. И случи се това нещо, майка ми и стана много гадно, но просто знам, че това не е моя път и тя един ден със сигурност ще ме разбере вече като имам резултатите, които искам да имам. И това, което съм казал, е оправдано с всичко. Резултати от до. Буквално започнах работа и на деня преди рождения ми ден, на 24 септември, си казах, защо ме интересува, махам се с работа. Нашите не знаеха. До след един месец след това, нещата не стояха тъй както аз исках, ако трябва да съм честен. Причината, поради която не станаха нещата, е за това, че аз не свърших работата, която трябваше да свърша. Това е причината. Аз в случая, аз и моя партньор, така да го кажем. И да, общо не се получиха нещата. Аз тогава живях с моя партньор и още едно момче, Криса, го гледаш този клип. Знам, че го гледаш, брат. Поздравявам те. Реших да остана напълно сам. И тогава дойде момента, в който си казах, че искам да замена за София, да съм далеч от всичко и всеки. Нямах абсолютно никакви пари. Ама никакви пари. Кръгва 0 лева имах в джоба. И тогава ми помогна на майка ми приятеля. В случая той тогава ми беше дал 1000 лева, което напълно го оценявам. Но нещата в София далеч не стоят така, както аз си мислех. С 1000 лева до никъде не можеш да стигнеш. Особено първите дни ти трябва да спиш някъде другаде, за да можеш да търсиш места, където да правиш огледи и така. Ако си мислиш, че си някакъв голям тарикат, който ще намери това, което търси без брокер, давай, в смисъл, направи го като скаш. Не е невъзможно, но е по-трудно и ще отнеме много време, което всъщност е много скъпо, защото каквото да си говорим, времето е нещо, което не можем да върнем. Тогава спах на майка ми една много добра приятелка, техен апартамент, който в случая те го пускат под наем. Тогава нямаше никой в негов апартамент, смисъл беше доста добре обзаведен, бих казал. Струва по принципа $1000 лева на месец. 1000 лева на месец, които съвсем са непосилни за мен в началото, когато започвам от нулата. И стоях в тях, мисля, че една седмица имах един шит дрехи, с които излизам, които да ходя на огледи и така нататък. Имах и друг чифт дрехи, с който ходих да бягам по всеки ден по 10 км. Защо бягам всеки ден по 10 км, може да видите в линка долу в описанието, там ще бъде оставен моя инстаграм. И да, буквално се наложи да си търся работа. Няма нищо лошо в това, просто аз наистина много мразя да ме командват, но това знам, че е част от процеса. Всеки сам пише своята история и няма как, и това вече е част от моята история. Днес е 25 януари и
мисля, че седмица или нещо такова, работя в Хепи, на обучение съм. Дните, в които работени ми дни са 5 от 7. 5 дена работя, 2 почивам. 3 дена по 12 часови смени. От 11 часа на обяд до 11 часа вечерта. Като през това време аз трябва да реша или да бягам сутринта, или да бягам вечерта. Другите са ми една от 9 до 5 и мисля, че една от 3 до 11, която все още не съм много така смена, ако трябва да съм честен, и почивам двата. В случая почивам събота и сряда. За мен беше много важно да почивам сряда, поради причината, че тогава имам групова сесия с моя онлайн ментор по продажби. И за мен лично е много важно да присъствам там, понеже ми дава много важни знания. Защото каквото да се говорим в свят, в който сме ни 21 века, ако имаш умението да продаваш като професионалист и да знаеш как да маркетираш добре, виждаш живота по доста по-различен начин, бих казал. Та дойде момента, в който отидох в офиса на брокерката, с която бях говорил, и намерихме място, в което живея в момента, което ще ви покажа малко по-късно в клипа. Колко пари ще ви кажа, къде се намирам и всичко, как изглежда. Исках да остана напълно сам в София, поради причината, че да се изолирам от всичко и всеки. Да дам максимален фокус върху себе си, върху моите цели, върху това да се превърна в човека, който искам да бъда. И се случи. Виждам как реално стоят нещата. По-трудно е, но ако беше лесно, всеки ще да го прави. Смисъл, аз просто искам това да бъде част от моята история, да съм напълно сам в град, в който цените са по различен начин, разбира се, и заплатите, да съм надалеч от нашите, да ми е трудно. Това е цялата истина, аз искам да ми е трудно. Моята баба ми казваше, дано като заминеш в София да ти е лесно, аз казах, не баба, аз искам да ми е супер трудно, за да може да науча максимално много неща. За да може после историята да ми бъде по-запомняща. И тя ми каза, прав си. Буквално тъй го разказвам все едно като пиша книга или някакви такива работи, но ми е важно да ги кажа тези неща. Причината, поради която исках да започна YouTube канал, беше, че искам да документирам историята ми от човека, който съм сега, от 19 годишното момче, където е с 150 лева в джоба. Точно така, в момента съм в София, напълно сам и съм с 150 лева в джоба. Това ми дава много важни уроци, ако трябва да съм честен. Това да нямаш много пари в момента, да се ограничаваш от много неща, да си различен от останалите. Бих казал, че съм различен, нито пуша, нито пия, нито ходя по кафета, по ресторанти, по дискотеки. Не съм пробвал цигара през живота ми. Абсолютно никога, нито цигара, нито лайкос, нито наркотици. Само там някакви вейпчета или глупости без никотин. Главната мисия на този YouTube канал е да документирам историята ми, както казах, от човека, който съм в момента, до човека, който искам да бъда. YouTube е много яко място, в което можеш да запазиш много важни спомени за теб, да си създадеш качествена аудитория, която да те следва и ти реално да можеш да им помагаш. И като дойде един момент, в който можеш да успяваш да решаваш техен проблем. Най-главната ми цел относно създаването на YouTube канал е, че искам децата ми да видят техният баща откъде е тръгнал. Това е главната причина, ако трябва да съм честен. Не знам дали е много хубаво да споделям тези неща, но аз просто искам да го направя. Наистина не ми пука, чувствам се некомфортно, ако трябва да съм честен, но това означава, че раста. Щом се чувстваш некомфортно, значи прогресираш, стигаш следващото стъпало. Сега ще ви покажа къде живея и за колко пари. Да, хора, сега в момента ще ви покажа къде живея, но преди това ще пия малко чай, защото съм болен, естествено. Не се разболявам често, но сега естествено се случи. Има някои думи, които ги повтаряме, много са дразни. Буквално се разболях, защото баща ми и брат ми дойдоха, аз не знаех, че са болни, и в едно таванско помещение, което е една стая. Всеки кашля такова, лягаш да спиш и естествено, че се разболявам. Та сега ви показвам мястото, в което живея. Буквално ето го спалното ми легло, тук спа. Това ми е гардероба.
Тук ми е дъската, която намерих място да се сложа между другото. Тук се пише някакви важни работи. Това е един сертификат, който ми го даде брат ми за бала. За най-готиния абитуриент се връчва на Симеон, смел, интелигентен, мотивиран, енергичен, оригинален и неповторим брат. Извинете. Там имам нещо друго, което е... Даже няма са и топ. Победител в категория Кралят на спорта. Симеон Стоянов, 12-я. Еба си якото. Така... Сега ще покажа буквално какви дрехи имам, абсолютно всичко е как съм се го подредил, защото да не си мислите, че имам някакви бруталните дрехи, Гучи, мълчи. Така че не съм много благодарен, буквално съм благодарен, имам всичко, от което имам нужда. Тук са ми дрехите, работи, така нататък. Тук ми шкафа, където са ми за по-официални места. Черни ризи, бели ризи, костюми от бала. Тук ми е шкафа, панталони, дънки, част колан, тук е на кърдучи, защото там реално си взех костюма за бала. Ризи, така доста ризи. Тук ми е малко по-различно място. Така цяло искам да скупя още за качалки, да се нареждам нещата. Тук ми едно яки. Тук се държа боксерки, работи, чорапи. Ако виждате някакви марки, не си мислите, че са оригинални. Това ми е шкафа, който ми е за тренировка. Някои дрехи тук ги няма, защото в момента ще трябва да се перат. Да, след малко ще ги покажете се върху пералнята. Той ми е шкафа за техниката. За техниката тук реално имам стабилизатор и микрофони, които не са моите, те са партия, когато бях с Мишо. Тук това ми е телевизора. Това са книги, които съм чел, които доста ви препоръчвам. Те са брутални. Това реално ми е кухнята. Всичко ми е на ток, отоплявам се на климатик. Всичко е много яко, ако трябва да съм честен. Всичко е топ. Тук те столове ги бях оставил, защото исках да бъде началото по-готино. Да има един стол. Ето ма и мене. Цак. Момент да седна. Ето ми е хладилника ми, пералня, която в същия случай е и пералня, и сушилня. Бягах до преди няколко часа. Сега ще ви покажа банята. Банята е топ. Мисъл, брутално е. Тук даже малко и мръсно стъкло, трябва да почистя. И той общо взето, между другото. Така... Готиното е, че тези прозорци за таванската се отварят и така. Цак, виждате ли ма? Ба! Или може и така също, за да проветряваш. Оп! И то е общо взето, между другото. Тук са книги и работи. Аз за тези, които не вярват, че работя в Хепи, буквално гледайте какво става. Хепи, искрена приятелска усмивка е визията на Хепи. И то нещо трябва да го учиш, защото има тестове, работи и така нататък. Та буквално то е общо взето. Не знам какво друго мога да ви кажа със сигурност, но това е място, в което живея. То се води като таванско помещение, 37 квадрата. Имам подол в банята, отоплявам се на климатик, всичко ми е на ток. И това е на цена от 800 лева на месец. И буквално всичко, което аз съм искал, ако трябва да съм честен. Всичко е много добре, много яко.
И е брутално. Тук имам си супер голямата маса, където винаги съм искал да имам такова с голямо място, къде да слагам книги и работи, като си пиша някакви неща, като уча. Та, общо взето е това. Това е първото видео, което някога ще кача в YouTube и се чувствам много яко. Защото го правя на 19. Исках да го направя по-рано, но тогава имах такъв страх. От провал, То не е от провал, ако ще си помислят другите, но както се казва, данък обществено мнение. Ако мисля, че така се казваше. И моят съвет към вас е изобщо да не ви пука кой какво си мисли за вас, никой не ви плаща сметките. Единствените хора, на които им пука за вас е вашето семейство. На никой друг не му пука за теб. И там някой друг верен приятел. Това е цялото нещо. Това са уроците, които аз съм научил, когато тръгнах по пътя към успеха. Това звучи много, много странно, защото в момента съм на никъде. Просто казвам моя опит. И да, общо взето. В София съм напълно сам, без никой, надалеч от всичко и всеки, с 150 лева в джоба, с 800 лева найем, който се плаща всеки месец. И много важно, много важно, искам да кажа относно моите хазяи. Те ми влязаха в положение и ще ме изчакат до моята първа заплата, за което благодаря супер много. Един ден това ще бъде споменавано. И да. Но и много важно нещо. Никога не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. И след да бъде завършика на първото видео. Ако ти харесва това видео до сега, съвпаднал съм ти като човек, който искаш да гледаш. Като дисциплина не пуша, не пия. Искам да съм на много висок начин на живот да достигна. И то без висше образование, защото няма какво да говорим. Може да го последваш в Instagram, от линка долу в описанието, където можеш да видиш как аз бягам всеки ден по 10 км до края на годината. Също така мога да се абонира за YouTube канала ми, където вече той ще го споменавам естествено. Да цъкнеш камбанката, за да ти излиза известие всеки път, когато кача видео, защото тук се качват само стойностни работи. Може да ми пишете долу в коментарите какви видеа искате да направя, какво би ви било интересно, което да ви споделя. Аз мисля следващото ми видео да бъде като си показвам физическата форма, да може да се види каква физическа форма съм в момента, от до и да, общо взето. Това мисля да е завършка на клипа и до следващия път.